5 грешки, които правиш ежедневно и състаряват лицето ти. Грешка номер 1. Пипаш лицето си твърде често. Дори да не забелязваш, но пипайки лицето си твърде често, ти разнасяш по него замърсявания. Оттам кожата се омазнява, получават се запушени пори и се възпалява. Грешка номер 2. Използваш твърде много или неподходяща козметика. Грешка номер 3. Не приемаш достатъчно количество вода. Най-лесният начин да подобриш състоянието на кожата си, това е да пиеш достатъчно вода. Грешка номер 4. Спиш с грим. Само понякога, дори и веднъж не е проблем, нали? Всъщност е. Нощем кожата има нужда да диша и да регенерира. Когато спиш с грим, ти пречиш и тя се старява по-бързо. Грешка номер 5. Използваш една и съща кърпа за лице твърде често. Кърпата за лице изглежда чиста, но всъщност не е. Тя е пълна с бактерии. Всичко, което е по нея, ти го разнасяш по лицето си. Цялата влага, микроби и мръсотия. Ако искаш да разбереш как правилно да се грижиш за своето лице, последвай ме за още съвети или запаси час в лицева хармония, за да върнем заедно баланса и сиянието на кожата ти.